Я стой. Като да лозита. Ей! Аз ги ползвам те. Ой, wipes. Player dead slow is connecting. Чакай, той нали беше влезнал един? Той излязъл си го. Не му са чакал на циганското бузенце. Скан! Оп! Тройна четвъртна, вторна, шествъртна отдам. Трики оставам ти ги на тебе, да ги ползваш със здраве. Кое? И по-скоро пуцаш със здраве. Почвам много лекси... Бързо презарежда, обаче през 5 секунди трябва да презарежда. А, така. Хайде нагле. Аре, аз ми спазва гърба. Минавай. Аре, кази си. Аре! Там. Някой иска ли хил, бе? Майка. Леко с тази ган бе, Отсека. Ако спреш да тебе с ган и ако не биеш у мене... Мълчи без ган. Ей. Тук има personal heal kit. Тук ли сте? Тук сме. Тук сме. Ей, Трики, я засни е тук, на това. Я засни Си са метни. е тук. Сериозно ли? Сериозно? Наистина ли фелнах така? Как? Ой! Ей, Какво няма. направи бе, човек? Нищо. Помня те как се метнах. Хау. Стигна хубаво. Аре, Трики, аз ви зареждам, ей. Тук. Ти ще видиш като трябва да се какво после. Да фак. Какво прави, аз не знам. Окей, аз си взех малко амуниции. О, зансьора ли бе? Чакайте ме. Защо любим? На, мега ман. Аз сложа се. О, пак. Я чакайте му. Нека се е таката да бие от двете посоки. Ей, емо я гледай. Човек, нали знаеш, че така нищо няма да направиш? Аз не. Правиш. Бие точно тук, където идват. Горе-долу. Трики, ти служи такова за хилване. Окей. Тецуо без. Точно тук е най-хубавата част. Тук липсва само една хубава така приятна музика за Сансюр. Тук съм метнах без иска. Тук ли се беше метнал минали? Малко по-надзад. Малко по-натам. Имам малко помп, само си метнах помп. Имам го на клип. Метнаме лъвежия с жух. С жух. Добре, че беше на края на мисията. Емо. Познахте ли я сън силата? Вие не сте го познали, бе. Не, господин технишън. Той вие може да го пуснете, то само се натиска. Верно? Да. Не знаех. Трики, че спреш ли? Стиги се метал, бе. What the fuck, лак. То става така на забавен кадър. И що не си виждам мерник? Да, и аз не виждам. Що ми заглъхнахте? Какво? What the fuck? Лаги. И то доста. Ти чуеш? Не го е. Лаги. Тук едно, че лаги, втора на забавен кадър и то става 330. Става китайско. Това клас сама. Да го, под тебе го чува. Да, знам, мать. Зациклих у сентри. Минах, бе. Това Сентри май умрел. Живо, ама нищо не минава от тук. Мрази го. Аз ти казах, че така нищо няма да направиш. Нето просто нищо не минава от там, бе. Точно, аз това викам, че нищо няма да Ние направиш. ще го обърна там към вас, по.
Майко. Добре. Имали сме и по-големи фейлове от това. Майко. Нали? Вау! Стига с този забавен кадър, бе. Който го е измислил това, трябва да го убием. Къде си те убия, бе? Не верно, който го е измислил това е онкоболен. И то сериозно болен. Кога са... Бре, каква тази тъпотия на забавен кадър, бе? Пъй то е един забавен кадър. Идвайте по-бързо. Аре, сган! Да. До мен. Но аз не мога да се обърна за 5 минути. Това извънземното долу зацикли. Аро, прави се, бе, камера. Оправихме се. Слава на Бога. О, бе, може. Така. Това сентимент пуца повече по вас, отколкото по извънземно. Нещо ще ги бил то някъде. Вие стойте тук някъде. Лего за тебе. Добре, да. Много... Много не помага, а? Стои. Така. Стига с този забавен кадър. Пак ли? Не. Не пак. Аз ще ги евитам по... За какво ми я помня? Това. Ти откъде идат, бе? Това? Що се завъртана? Това... Бе, това ще почне да пуца по мене след нещо. Това приви. Аз се върти и се гледай го. Не, бе, остави го. Тук дал средата. Може го и чут, по-иди. Некой вижда ли края на това? Аз го виждам. Тук от крайче. Видиш ли? Почти сме стигнали, аз ще ги пуснем. Айде, бе. Тая мисия е невероятно яка. И изобщо не лаги. И не е скучно. На другите мисии по-налаги като тях. То не, че лаги им нарочно са го направили. Да. Да, много бавно. Големи тролове от тебе, това. Това си е нещо. Ако аз правя игра, ще бъде цялата в забавен. Майко. Ау. 2 фокусата на секунда. Ще стои. Не само налево, надесно, с това минигейм. Чувствам, че нищо не правя вече. То Ужасно. Много сме близо до края. много даш. Още малко Аре бе, пускайте. сметам бе, аре бе. Метайте се с джух. Обаче. Нещо мет на тебе с жух. Аз си метна помпа. Ние така и така сме Хел на ти края трябва ли? Пълни сме тогава. Емо, няма виж какво ще направя. Не, с балкона. Видим дали ще мога да... Виждам края. Това ли е края? Трики Мейбъл е playing Alien Swarm, не знае. Това ли е края? Чакайте, Вики играе Alien Swarm. Майко, не знае. Как така? Ау. Остава да ми кажеш, че и аз играя. Ми пазва. Скачам. Бе. Огре танка са от ефемо. Fuck yeah. Вземи минигъна, ако. За какво ме, бе? Аз съм на Чак Норис с баща му тук. Ох. Мой. Аз съм Джеки Чан. Ти си какво? Джеки Чан. Окей. Това ако рече да пристигнеш, добре. Ти го оплаши. Тичай! Айде не точно накрая сме, бе. Тук къде е лего Ти си? че- Ако не умре тук, ще го убия. Кой? Айде метам се. Самоубийство. Окей.
WTF в пато. Леvel 18.